Знаете ли София някога колко голяма ще стане? Някога София ще бъде 15 милиона души и ще запълва цялото Софийско равно поле. Е, така цялото това ще бъде София. Така че спокойно и тези от вас в Орландовци ще бъдат в центъра. Баш в центъра. 1000 квадратни километра. Токио, Йокохама. Голем град. Ужас. Шиката. Шиката не мога да си представи 15 милиона софианци, толкова ги мрази. Толкова ги мрази. Бил съм в София само в студентски град. Е, значи не си бил в София, студентски град не е България. Мегаполис, да, и летището ще бъде в центъра. Ще има квартал Локорско. И не само, ще има квартал нови искър. <laughs> Ей, река искър ще мина през центъра. Река искър ще мина през центъра, нема шаване. Той сега е така само деца сега. Не, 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 стига нищо общо. Ще има две магистрали, които ще минат през София, чат. <laughs> Довитиня всичко София. Бот е в град квартал на София. И как се казваше това? Врачеш, врачеш, врачеш. Врачеш и той ще е квартал на София. Да има шаване. До сръбската граница. Еми то си е наблизо. Тук има някакви планини дам. Къси. Так, какво е това? Люлинг планина, да. Вискер планина. Да. Голема работа. Мала раковица. Голема раковица. Имаше и голема раковица, ако не се лъжа. И Перник, и Перник квартал на София. Не машава, не мая тая индустриална зона. Стомана индустрия. Стомана индустрия. Та е, това е City Skylines чат. Стомана индустрия. фабриките. След Елин Пелин, към Язовиро Огняново. Е, човек, то... Язовири Искар ще ни бъде басейна в задния двор. София ще е квартал на Перник. Добре, брат. Така е. От Варна презехме България. Книжово скоро и по земя. Е, да, да, да. И Аксаково квартал на Варна. Не шалане. машаване. то си е почти квартала на Варна. Щом Владиславово е квартал на Варна, колко му е Аксаково. Варна, Варна ще стане е така. Чак, искаш да ми кажеш, че това е само една трета от Софийското равно поле. Варна трябва да анексира Добрич, за да стане колкото Софийското равно поле. Софийското равно поле е толкова голямо. Аз а, още чакам от Свети Влас до Поморие всичко да стане един град. Е тука. Трябва навсякъде да се пръскаме по шебовете. Много ясно, България 3 милиарда и половина. В България могат да живеят 3 милиарда и половина души спокойно. Ето тука, тракийската низина е един град. Ето ви един град. 15 000 квадратни километра. Това е много странно да си представиш, че тракийската низина е 10% от България. Изглежда като много повече. Бургас до къде ще е? До Истанбул.